ясно, стига ви. Човек от един час говоря вече се Граждани на Бургас, заемете позиция за чиста България, за чист въздух и вода. Добруджа е на цяла България. Водата, която тече в земните недра е наша, на всички българи. Заемете позиция срещу радиоактивността, срещу опитите да заразят земята ни, да компрометират бъдещето ни. Подарете една чиста земя и чиста вода на децата си. Добива, който готвят на шистов газ в Добруджа, се прави до момента по една изключително опасна и вредна технология. Значи тя извлича на повърхността на земята материали, които са канцерогенни и радиоактивни, които са високотоксични. Ако ние позволим тази технология да бъде прилагана сега, това означава, че да обречем житницата на България на унищожение. Не можем да си позволим това и се обръщаме към нашите държавни ръководители да обявят мораториум за производство, за извличане на всякакви полезни изкопаеми по тази опасна технология. Единственото, което искаме е да бъде обявен мораториум върху опасните технологии. Не върху шистовия газ, не върху фирмата Добивник, а върху опасните технологии, а в последствие да има и специален закон, който забранява тяхното прилагане, докато не се намери безопасен начин на извличане. Това са нашите желания. Очакваме съграждани да ни подкрепите. Нека да бъдем чути нагоре, нека отговорните хора да разберат за какво става дума и да вземат правилните решения. Присъединете се към нас.